Да, добре. Тук в кръва. Може? Как се прибирам в този част, този трафик? Мен ма мързи. Още по едно трябва. Не са на обед ли, чакай. Абе, лежни на списа, 6 часа. 6 часа обратно. Ти сигурно веднага ще тръгнеш от него. Сигурно. Ще си готвя. Какво да правя? 6 метра, където има? Ще пи 3 бири. 6 метра и се прави някаква чупка. Давай, давай, как се качваш на моста. Е, приморско на дясно. Но, давай. Той ще обидно, той напиши на папа. На него. Ей, не това може да се качиш. Не бажиш. Те можеш да се качиш. Чехташ. Интерес. Обел ги он. Чехташ. Приморско китен Сарево. Сарево ли вада? А, Продължете на тясно. Да, ето. Да. А, няма и 20. Завихме вече, бе, педерас. Какво повтаряш? И тази курва и тя се обажда. Да, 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 да. Кори пак на дясно, бе. Приморско. Кажи, бе. Мамо, тук сега ходим ти. Айде, Бургас ги би, о, Саро. А да видим, 900 метра на ляво ма кара. А, сама. А да им дойдете да кара на тръщина. Център е това, Бон Пепе. То там, там ще няма. 4 търсят. Да. Що център? Там живее, ма. Там ще живее 4 дена. Там ще живее 4 дена да тъй, ба. Ето е курвата. Ама да я шибаме. А, Райо. Ето е дяло с курва, кума беше на татката кръшма по меда. Ето, наш кога хори, ма си си. Боби. Боби турбото. Светиш? Зима да става горещо. Светиш? Ти цигарата ти запали дигане? Цигарата ти запали. Не чуква ли времето? Ще се кисна. Кисна кис. Всяка шупниш ще видиш. Брате ми инко е. Буде бързо от ахело и пластивна. Мина, къде сме? Направо кара, майка. Направо кара го. Чай да гледа стрелките. Стрелките да видя на центъра. Пиши център, де пиши, ба? Сигани. Аз съм задал улица, оба. Център направо. Да, той на центъра. Къде, ба? Направо, после на едно кръстовище. Сега ще видим. Наляво. Супермаркет Джумбо. Маш ходим на плаш. Гордиан Бабит. Аква парк има чак, ще шибам. Цивилин, ти гаш се обадим да ще навърнеш. Ама той тук деца отдава вълния. Ви, вторика ли си идвате? Да. Ами значи, понеделника трябва да се разбере. Деца отдава вълния. Не отдава, но деца са пускали. Вълния ще стане късно ми се здрава. Е, за какво? Защото знаме какво ще фанем тук да тътка. Вие си вижте, вие си вижте предварително с рейсовете. Като ме се обадиш, аз ще кажа, каса по идвам, ясно. Ако не идвам, вие сте готови. Так ще е ясно. Има, ево, през 10 минути има. Не мога, има обем, като той обалил. Той има маршрутки, ама не през половин час, как си ги мислиш ти. Ще питаме, ще питаме, ако аз това. Аз тази то съм идвал. Кажеш да валим малко. Може да го пробвам, имаме трябва 2 дена да ни обедваме. Що? Защото ще 30 дена е малко. То май не работи, бе. Казаха, че го затвориха. Много разследвам сега. Тук, какво става? Тя за кой чакат те? Прямо лудница. Да, ако му даваш път на това. Няма да ли, че там ще дойдат чингетата и... Да, тук няма кой да напишуваш чингетата. Карат пиени вече. Сега на следващото ще стоиш, че надолу. Не, тук ме го дава, тук ме го дава наляво. На сиганката ли тази лапа, те на нея? Да. А ние даде път на него. Ама виж какъв е ужас тук. Почивка, кога си идвам на почивка? Шапки хавли. Ляко, ще има мечо, тук трябва да вземеш хавли, не е она да тайба с туловата. Бакаре, бе. Си справ. Това звучи, ще си тръгна. О, давай ги, тия, Емануел. Тук малко. Къде, бе? Ляво. Да, ама не тук. Тука, тука. Тука, да. Тези Александрова. На 16-8. Днес какво сме? Още от тук почва. Не е ли къщата, аз се виждам един на гъва. Да, на къщата. Направо караш директно. Да. Не е ли къща? Да, то биди до... Да, той каза на 50 метра от центъра и на 300 метра. Ще видим там пред къщата, бе. Да, много ясно. Дай да пристигнем.
си ме. 150 метра. Авджиеви. Търси да паркираш. Не, не, къщата, Авджиеви. Не, там пред къща ще паркираш. Не, вижте така, ама той е за инвалиди. Да. Ще спреш тук, като... Трябва да ти чупеш ръката и другая, бе. Не, бе, циганин, дай. Мичо, до вечера ще возя на етавър ти лежи. Карай направо, а? Не, иди къщата. Да, какаляшката. Чутка, не може да спреш, а? Кюрто. Ало, сана. Не го даде, еди къщата. Служебен паркинг. Ало, сана. Чановите. А, тото и чановите. Да. Е, тук, ама къде се паркира тук? Дай, дай напред някъде. Тук не може да фреш. Чакай, ви са вони, че виж ти отстреш, така да се махни. Виж ти багаж тук. Чакай, там да гледаш. Спокойно, къде се разбъде? Сваляй тия джамоти шупаме. Сваляй джамоти глава. Сваляй сега глава. Не искаш джамоти? Сваляй ми, сега шупнем. А, ладно. Държвали. Служебен паркинг, тук да спаят си дигат. А, да. Най тя е коната да си вземи чашата. Хайде ма, теб чакаме, да. Виж как това стрелям. Мама да си прави на устата. Тя как не те видя? Си шмат. Разправи ще става. Да става, само ще ви отстъпем аз да седнем. А, то ще върши и дека, ще му чупят. Колко ли ти? За кола аз. Защото ти си склад, аз съм... Колко съм склад? Пациент. Пациент. Чай да се взема някакво място. Какво? Защото са от тука и се го спира пак. Пак аз като... Спокойно, като... Е сменя чашафти, аз ти е колишката. Шефката сменя... О, благодаря ти. Ще върши чашафти. Ти ще го не се пустим. Дупито добре въртиш. Да, тази съм другове. Джиеви, ние сме и така. О, та има и друга кола. А, челно. Шива има. Няма и десена, той си навреди ще. Ние какво ще правим сега? Това не знам, сутре е възможно най-близо до дом. Ето, тук е гараж. Ето, няма може. Да спрем. Не, може да се наврежда. На EVN. В гаража. И тук може да спреш. Да, изходи разни. Изходи. Няма, аз ти казах може. Да, точно е такива. Къде да търсиш? Нации трябва да търсиш по-равно. Къде по-равно? Ето къде сега ще върши, ето къде спре бе веднага. Спре за теко веднага. Учи се. Чакай малко бе, тук. Ето къде паркинг ли? Паркинг има, той е платен сигурно. Платен е платен. Той е стадион даже. Стадион равни дупки. А, не. Аусана не. Добре, що не спася за тето с колата? Хайде да не може тогава. Имам 50 метра преди, като той ще няма... 5 метра, не 50, ама... Той е спрямо на 3 метра, той ми говори за 50. Тук сега какво става сега? Аусана, сега ще вземем да играем матч. Там се няма отгоре, но е там на стадион Лужники. Защото не видях той какво е мястото тук. Как да мина? Тук е ли? Не, може да не е паркинг. Колко поли има? Футболно игрище. Как няма да е паркинг, като виж колко поли има? Той тук е бъде безплатен поле. Той няма място. Къде са паркинг? Добре, спирай. Е тук, разтваряме багажа и толкова скъде. Няма да стоиш 3 дена и тук спирай. Чакай се, и тук пламен. Ти прикажеш като овца. Добре, тия къде са спрели? Виж къде са спрели? Мето спирай тук. Кой има толкова да яда места? Дай сега да отидем да го правим нещата и да дадим до инфотата. А, давай. Колко пъти се връщаш? Идиш на това багажа. Аз това паркинг да не е някакъв тук да ма дигнач. Ами сигурно ни то 10 са. Айде да видим какво ще правим. И се върнем и пак ще завърнем и пак ще...